Да, и слънцето не успяха да прогонят коронавируса, както се надявахме, въпреки че още през май живакът в термометрите в Гърция отчиташе 37 градуса. Подобни стойности се очакват и днес в южната ни съседка. Изкушени ли са българите от тези идеални за море в Гърция температури? И жега ли е на кулата и в прекия и в преносния смисъл? Ще ни каже сега Антон Чавдаров. Добро утро, Тони. Миналата седмица напливът, помня, не беше много голям. Малко над километър беше. Опашката минаваше се за около час. Каква е обстановката тази сутрин? Добро утро. Определено по-изкушени от гръцкото море изглеждат тази сутрин на туристите, защото август започва с около 5 км колона в момента на кулата. Виждате каква е ситуацията. Масово хората са излезли от автомобилите си, защото отговорът и на другият ти въпрос, свързан с това дали е жега на кулата, е да. Доста е топло и то в този ранен все още час. Определено на шофьорите ще им трябват няколко часа, за да стигнат до границата ни. Ние се намираме някъде на около 4 км от граничния пункт и определено ще трябва доста търпение и доста време за всички, които са тръгнали към гръцкото море. А гръцкото море тази година, разбира се, минава и с задължителните QR кодове. Доста сериозно надлъгване взе да се получава в последните седмици, след като българските туристи усетиха, че с код, започващ с числото 13, се прави неизбежно повторен тест на границата. Масово хората взеха да пускат по няколко декларации, докато получат такъв код, който да им гарантира, че няма да им се прави тест на граничния пункт. Гърците обаче се усетиха за тази хитрина и в последните дни сякаш промениха леко системата си, като внедриха още различни числа в кодовете и по този начин вече изглежда доста по-трудно да се надхитря системата. Така почти е невъзможно в момента човек предварително да успее да извади такъв код, който да му позволи да не му бъде правен тест на кулата. Виждате каква е ситуацията. Почти не върви колоната преди 10 минути. Леко се преместиха около 15-20 автомобила. Сега обаче отново колите спряха и със сигурност съботното море, поне за хората, които са тук, вероятно ще започне едва в късния следобед. Тони, благодаря за тази информация. Разбрахте, 5-километрова е колоната на кулата. В момента очертава се и горещ ден, така че тези от вас, които ще тръгват тепърва към Гърция, да се въоръжат с търпение и да си вземат вода. Разбрахте вече и със самолет човек да реши да стигне до Гърция, пак трябва да представи отрицателен PCR тест. До сега такова изискване важеше само за преминаващите на сухопътната граница с Гърция. В четвъртък на път за южната ни съседка през кулата мина и икономистът Плутархос Маридакис. Здравейте! Здравейте! Изкушавам се да ви попитам, имаше ли го числото 13 в вашия QR код? Изтеглихте ли печеливш код? Реално аз имах двойка и знаех, че няма да мина теста. Но, честно казано, става въпрос за 30 секунди, така че искам да помоля хората да не опитват да надхитрят системата. Става въпрос за няма и 30 секунди, така че няма как някой да закъсне. Господин Маридакис, вие вече трети ден сте на гръцкото море. Чува ли се българска реч около вас? Има ли българи или се усеща отлив на туристи? Български, пък и сръбски и румънски? Не. Това, което ми направи голямо впечатление, когато пътувах към една от любимите дестинации на българите, от страната на Никити, нямаше нито една българска регистрация. Като пристигнах тук, разпитах, разбира се, разни заведения, ресторанти, разпитах хората да видя как е положението. Абсолютно всички са разочаровани. Няма чужденци. Това, което съм забелязал и аз лично и на плажа, и на заведенията, няма чужденец. И всички се надяват на вътрешния туризъм на гърците, което реално от август месец почват отпуските и големия надплив на гръцки туристи. Господин Маридакис, знаем, че Гърция разчита основно на туризъм. 25% от брутния вътрешен продукт на страната идва именно от сектор туризъм. Защо според вас властите взеха това решение, затегнаха толкова много контрола, най-вече за туристи от съседни балкански държави? Как ще се отрази това върху икономиката на Гърция, която доскоро търсеше начин да я спаси и да я съживи?
Така, нека да не забравиме, че Балканите не са единствени туристи, които очакваме в Гърция. Традиционно представляват едно 10% от наплив на туристите, но Гърция залага много да остане безопасна дестинация на туристите, не само за Балканите, но за целия свят. Скоро сме пуснали вече свободно да влизат от Англия, от други европейски държави, което хората може би са малко по-чувствителни към по-сейф дестинации, по-безопасни дестинации. Така че за сметка на това се жертва наистина туризъм в северната ни страна. Спад е огромен, хората са разочаровани, но съжаление изисква някакви жертви. Това, което наблюдаваме, даже да добавя последните дни, е един ръст на заразените в Гърция. Разбира се, на по-ниски нива, но нека да не забравяме, че преди няколко седмици ние сме имали 10-15 на седмица, на ден, извинявайте. Вчера имахме 78, което означава, че това геометрично може много лесно да стигне на нива и над България. Понеже добре боравите цифрите, тъй като сте икономист, колко свежи пари наливат българските туристи в гръцката икономика през минали години, как е било? Понеже казахте, че не сме първите. Не казвам, че по никакъв начин не пренабрегвам български туристи, нито сърби, нито от севера на Македония и така нататък. Но не говориме за повече от 2-3% от приходите от гръцкия туризъм, който идва от български туристи. Заедно с сърбите и Балканите, българските държави, стигаме до 10%. На финала, ако може в едно изречение, очаквате ли тези ограничения за балканските туристи да останат до края на лятото? Видяхме нашия външен министър Екатерина Захариева направи дипломатическа сувалка през изминалата седмица. Това ще помогне ли? Така. Това, което се излезе вчера от нашия щаб, че поне до 15 август за българи туристи ще има задължителен PCR тест, което означава, че зависимост как се движи заразата и в България, се реши към средата на август. Но силно се съмнявам, че това се отпадне до край на лятото. Много благодаря за този разговор. Чухте коментарът на икономиста Плутархос Маридакис, наживо от Гърция. Чухте какво каза той, че най-вероятно до 15 август минимум ще остане задължителния PCR тест. Факт